Антарктида, Антарктида и отново Антарктида. Защо? Защо това място има толкова много мистерии и загадки, които не могат да бъдат разгадани от хиляди години насам? Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. Според вас, защо никой не може да изследва Антарктида? Спрете видеоклипа и отговорете долу в коментарите. Понеже този въпрос буквално няма отговор, но в този видеоклип ще ви дам отчасти отговора, понеже това, което ще чуете днес от мен и това, което ще ви покажа днес в този видеоклип, меко казано ще ви удиви. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Също така искам да споделя с вас, че в моят канал имам много качени видеоклипове на тема Антарктида. Ако сте изпуснали някой от тях, то в канала ми преспокойно може да ги изгледате. Сега ви желая приятно гледане, приятели. До втората половина на 20 век за Антарктида се знаеше много малко. Ричард Бърт, американски пилот и полярен изследовател, е първият човек прелетял над Южния полюс през 29-та година. Какво обаче е успял да разбере за континента, освен че е покрит с лед, бедна на фауна и богат на ветрове? Почти няма научни данни за експедицията му в публичното пространство, което предоставя богата почва за привържениците на конспиративните теории. Някои, например, смятат, че по време на изследването на континента брат е успял да открие подземната цивилизация, наречена Агарта. Между 57 и 58 година група ентусиазирани учени от различни страни са обявили намерението си да създадат кампания за защита на Антарктида. Договорът за Антарктида е предвиждал демилитаризацията на антарктическия регион, използването му за изключително мирни цели и превръщането му в зона, свободна от ядрени оръжия. Според договора, само учени могат свободно да влизат на континента. Всички останали могат да му се любуват от круизните кораби. Възможно ли е обикновен турист да се разхожда из Антарктида? Теоретично да, има няколко места за безопасно кацане на туристите, но ако вземете предвид мащаба на континента, според договора за Антарктида, нито една страна не може да се счита за собственик на този континент. Официално тя е разделена между 7 държави: Аржентина, Австралия, Чили, Франция, Нова Зеландия, Норвегия и Великобритания. Политическия модел на бъдещето. Някои политолози отбелязват, че правният режим на Антарктида е единственият работещ модел днес, който може да се използва и за в бъдеще. Например, когато човек кацне на Марс и започне активно изследване на планетите от Слънчевата система, в крайна сметка тогава ще възникнат много правни въпроси. Как различни държави, корпорации и организации могат да взаимодействат помежду си в космоса, на Луната или на Марс? Единственият работещ модел, който може доста лесно да бъде взет и екстраполиран в тази ситуация, е договорът за Антарктида, за нейните територии и води, които тя регулира. Именно заради това Антарктида най-вероятно е изпитателна площадка, където човечеството разработва по-нататъчно взаимодействие с космоса. Защо има забрана? Нека да се върнем към Земята. Защо има толкова много забрани? На първо място, в името на запазването на екосистемата. Всъщност флората и фауната на Антарктида е доста разнообразна, а континентът е обитаван от голям брой редки и застрашени животински видове. Под леда учените са открили истински планини и дори кърваво-червени водопади. Да, правилно чухте. В една от сухите долини, долината Тейлър, кървавият водопад излиза директно от ледника. Водата в него е наситена с двувалентно желязо. Когато се комбинира с кислород, тя се окислява. От тук идва и нейният цвят. Първоначално учените са предположили, че червените водорасли предават кървавия цвят на водата, но след това се оказало, че водата влиза през пукнатините на ледения водопад, покрит с 400 метра лед. Солеността му е 4 пъти по-голяма от тази на океана. Следователно водата не замръзва при минус 10 градуса. Желязото в езерото е производно на микроорганизми, които са успели да се адаптират към живота без слънчевата светлина. Те се хранят благодарение на химически реакции, при която разтворените във водата вещества се превръщат в органична храна. Въпреки това, в допълнение към опазването на природата, забраната за посещение на континента е приета, за да се запази здравето и на самите туристи. Температурите тук могат да паднат до минус 80 и минус 90 градуса по Целзий. Освен това, в Антарктида се намира най-сухото място на Земята – сухите долини Мак-Мърдо, които имат площ от около 7000 квадратни метра и се състоят от 3 оазисни долини. Те са почти напълно свободни от
падат лед и сняг. Причината за това са едни от най-силните ветрове на Земята, достигащи скорост до 320 км в час. Учените са установили, че в някои части на сухите долини не са падали валежи от хиляди години. Тази територия е класифицирана като специално защитена поради липсата на ледена покривка. Удобно е също да се извършват и геоложки проучвания. Освен това, долините са близки до природните условия на Марс и именно за това преди години в долината са проведени няколко теста с космически кораби. Конспиративна теория, но привържениците на конспирациите са убедени, че Антарктида е затворена, защото там се занимават безпрепятствено с всякакви тъмни дела. На картите на Google Maps повърхността на континента се вижда като на длан, но подобна дейност може да се извършва и под земята, нали така? Любителите на конспирациите непрекъснато разглеждат снимки на повърхността на континента, в опит да намерят признаци на тайна дейност или тайни сгради, но няма да копаем твърде дълбоко в конспирациите. Нека само да кажа, че сред теориите има версии, че под леда на Антарктида по време на Втората световна война е построена тайна военна крепост. Някои вярват, че под леда някога е живяла и процъфтявала древна цивилизация, но привържениците на плоската земя смятат Антарктида за истински рай на света и ръба на нашата планета, в буквален смисъл. Глоби. Какво може да стане, ако решите да посетите Антарктида? Ако нарушите правилата за посещение, подгответе се за значителни глоби. Те достигат до 10 000 долара, а понякога се стига до затвор за 1 година. Повечето от действащите разпоредби са насочени към защита на дивата природа. Но ако официално Антарктида не принадлежи на никого, кой ще ви глоби? Зависи в коя точка на континента се намирате и гражданин на коя държава сте. Съгласно разпоредбите на договора за Антарктика, лицата, които са нарушили правилата за посещение, трябва да бъдат съдени в страната, на която са граждани. Ако сте граждани на държавата, която не е подписала договора, отговорността за вас е на държавата, която притежава кораба или самолета, с който сте пристигнали. Отговорността за туриста ще бъде на пилота на самолета или на капитана на кораба. Антарктида е не само затворена дестинация за туризъм, но и една от най-големите забранени зони за полети в света. Забраната за полети над Антарктида е била твърдо въведена още през 80-те години, по време на правителството на Рейган. Законът не формулира директно забраната. Той забранява на самолетите да бъдат не повече от 60 минути през лятно време в района на най-близкото летище и това е било направено, за да се предотвратят всякакъв вид екстремни ситуации. Но предвид развитието на инфраструктурата на континента, полетите са забранени почти навсякъде. Забраната се отнася в по-голямата си част до търговските полети, тъй като частните кораби продължават да отвеждат учени до научните бази през цялата година. Общо около 3000 души живеят в тези бази през лятото и около 400 през зимата. Животът в научните бази сред снеговете е доста скучен, но има и приятни моменти. Например, на базата на Макмърдо има кафенета, поща, магазини и дори банкомати, но заслужава ли си? Мисленето за необходимостта от живот в Антарктида е принудено преди всичко от голям брой тела, открити под леда и в пукнатините. А колко тела не са открити все още? За това не можем да отговорим. Общият брой на изследователите загинали на континента вече са стотици. Въпреки всички трудности обаче, през последните години в Антарктида непрекъснато се провеждат научни работи, като много от тях са довели до сензационни открития в различни области. Елазмозавър. Например, учените от години оцеляват сред судовете и силните ветрове, за да предоставят на света вкаменените останки на най-тежкият известен елазмозавър. Древното морско влечуго е плавало в океаните през късната креда. Откритият екземпляр е тежал повече от 15 тона. Днес той е признат за един от най-пълните комплекти вкаменени останки, останали от късната креда, открити на континента. Първите вкаменелости са открити още през 1989 година, по време на експедиция на остров Симор. Изследователите са открили останки, но не са успели да ги извлекат. Структурата на тялото на елазмозавъра му е помогнал да ловува риба без никакви затруднения. Такъв гигант се е нуждал от невероятно количество риба, за да се храни, което косвено ни казва, че в района на Антарктида през древните времена нещата са вървели много добре, а океанът е бил гъсто населен с фауна. Прави впечатление, че някои хора отбелязват странната прилика на динозавъра със световно известното чудовище Лох Нес. Дупка. А през 70-та година на миналият век, когато сателитите, които са снимали земната повърхност, са били изстреляни за първи път в космоса, учените са открили странна дупка в ледовете на Антарктида. Дупката се е намирала в леда, който се е носил в морето на Лазареев, а след това изведнъж е изчезнал. В продължение на десетилетия този феномен е останал неизследван, но преди години по време на най-студените зимни месеци, когато ледените маси са били особено силни, отново се е появила гигантска дупка с 9,5 хиляди квадратни километра. След 2 месеца наблюдение
растения, учените са открили, че дупката е нараснала с 740%. През летните месеци тя отново е изчезнала под леда, но този път учените с помощта на плаващи роботи и сензори, монтирани на тюлени, са открили отговора. Оказало се, че солта е виновна за това. По време на периодите, когато водата е в близост до повърхността на океана, е особено солена. Зимните бури могат да образуват специални циркулации на въздух и вода. По-топлата вода се издига от дълбините на океана до повърхността, където се охлажда от ветровете, от които охладената маса вода става по-плътна от тези, които сега се намират под нея. Охладените водни маси постоянно се заменят помежду си през такива периоди, като същевременно образуват голяма площ, в която ледът просто няма време да се образува. Растения. Изглежда, че в Антарктида няма и не може да има растителност. Преди повече от 100 години обаче експедицията на Робърт Фолкън е открила вкаменени растителни останки в един от ледниците. На по-малко от 500 км от Южният полюс Едуард Уилсън, старши учен в експедицията, е намерил листа от древни дървета, които е описал като подобни на тези на прасковено дърво. По това време никой не е приел сериозно находката, намерена от него, но днес научните данни обективно са доказали, че горите са растели и цъфтели на място на сегашният лед в Антарктида. Пробите от дървото са дали представа как биха могли да изглеждат древните дървета. Според учените, горите на Антарктида растат на много голяма надморска височина и следователно имат невероятна издръжливост. В наши дни учените се опитват да разберат защо тези гори са изчезнали и как са оцелели при толкова тежки условия. В крайна сметка всички знаят, че растенията се подчиняват на светлинния цикъл, който на Южният полюс може да бъде коренно различен от обичайният за нас. Може би древните дървета биха могли да се принудят да зимуват през най-студените периоди от годината, като същевременно игнорират продължителността на дневните часове. Проучването на Антарктида носят на учените все повече и повече нови открития. Под леда на привидно безплодния континент при очевидно непоносимите условия се откриват все повече и повече нови растения, бактерии и дори риби и скариди. Какво още крие този континент, трябва само да гадаем. Какво е вашето мнение за моят нов видеоклип, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте да оставите вашият коментар, тъй като отговарям на всеки един ваш коментар, приятели. За мен това е удоволствие и чест. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. Това е моят последно качен видеоклип в YouTube, много интересен, цъкайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!